Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в пакта. Днес се намирам в нашия невероятен скамазен Майнкрафт сервер и ако погледна ето тук нагоре, штайнк, може да видите какво правих оф камера, Ето тук един малък сникпик пик и сега ще ви го покажа отблизо и в детайл. Но първо нека сменим на фърст персон и ако погледнете тук, да, има някои доста интересни промени по самото място и мисля, че ще го покажа най-добре, ако направо полетя от тези тук. Така че напра... нека направим именно това, ще се взема ракетите тук в инвентара. Имаме между другото предостатъчно пиле от лилавата трътка, така че това е найс. Nice. И сега. <съща> Готови ли сте? Штуинк! Нека направим ето така с ракетите да излетим нагоре. И ето това представлява моята къща. <laughs> да, зная, че изглежда 10 пъти по-грамо от преди, тъй като може би една втора от самата къща е нова, е тази горната част тук е изцяло нова. Не, нямаше предния път. Също така добавих всички стени, добавих всички цветове, добавих покривчетата и честно казано не мисля, че къщата изглежда зле. Естествено има много неща, които трябва да отправим. Това е още взето с самата фасада на къщата. Ако погледнем тук отзад, тук отзад нямаме почти нищо. Имаме няколко завършени стаи, но нищо особено. И честно казано, ако погледнем тук отзад, между другото, това не се бях глеждал. Не съм летял зад самата къща. Тук самата къща е доста интересна. Защото имаме тези високи коли, имаме много цвят. За разлика от предната част, където имаме по-малко цвят. И... И повече покриви. <сък> интересно. Но искам да ми кажете долу в коментарите какво мислите за къщата към момента. Защото ми е интересно да чуя вашето мнение. ще работя по къща оф камера, Също така имаме планове да стримвам как ще правим тази къща. Но не мога да ви обеща кога точно ще стане това. Защото... В момента графика ми е адски натоварен и просто едва намерих време да дойде и да постря малко в лепак да направим с тази къща, която изглежда невероятно, според мен. Имаме много неща, които трябва да започнем по този остров и искам да, както предполагам някои от вас знаят, искам да променят цвета на това остров, че искам да го направя един солиден цвят, примерно червен с мамка Използвам се... Съ... Използвал съм всичкият червен конкрет, но искам да променя част от блоковете на самия остров. Искам да оправя моста. И защото имаме толкова много неща, за които трябва да мислим и по които трябва да работим. Но нека приоритизираме нещата и да кацнем ето тук. Добре, това беше много, много по -кацане. Защо подявате кацнах тук? Като трябва да заобиколя би да каса на самия кей. Okay? Окей. Okay. Моля се кача. Мерси. Добра е литра. Днес не си чак толкова бъгала И... Ако погледам къщата от тези тук, Те изглеждат невероятно. Не мислите ли? Просто този, тази къща Отдавна не бях строял Стимпанк стил, но просто Тази къща се получи невероятно За сега Но Искам да дойда ето тук И да се качим горе Защото имаме доста интересно нещо Между другото да тук Туриел е направи една малка голяма дупка в самата къща И ако се кача ето тук горе виждаме, че тук имаме това вито, вито стълбище, където може да си направим нещо като мини storage room. Имаме това празно място, което честно казвам не знае за какво да използвам. Предполагам, ще е някаква стая, но искам да го съединя по някакъв начин с долната част, за да направим нещо креативно. Нещо като голяма кръгла стая. Но проблемът идва от там, че тази стая не е кръгла. Хм. И какво може да направим за да я закръглим всъщност? Ако си взема блоковете тук от инвентара и се опитаме да свием самата стена, нека видим как ще изглежда това. О, не. Не, това изглежда отвратително. <laughs> Просто симметрията не съществува тук в нашата къща. Виждате, че <laughs> Всичко е толкова асиметрично, до такава степен е асиметрично, всичко е до такава степен асиметрично, че често пъти не знае какво точно мога да направя. И между другото тук имаме тази червена траба, която идва до тук. И идеята ми е тук да имам вода, която се изсипва в океана. Може да направим нещо друго интересно, може да направим нещо като uh, stationary animation в самия Minecraft, нещо като застинала анимация, примерно някакви блокове да падат и примерно глас пейнове, като пръски вода, пайжини също така. И можем да направим нещо изключително интересно тук. И просто имаме супер много неща, които може да правим. Това харесвам на този фристайл тип билд, в който нямаме никаква симетрия, защото просто можем да правим каквото искаме. Имаме тези сравнително големи стари, ето тук. Това примерно го виждам като хол. Естествено, ще използваме част новите блокове, примерно бето този блок на места. Същност, моля да го сглобя как трябва. Да направя така. Окей, липсваме още едно блокче. И просто ще направим някакъв такъв интересен под с златисти нюанси. Примерно в някой друг цвят стая, защото тук имаме много жълто. И жълто с жълто става малко пуп. Но може пък да изпробваме този дизайн. Може да се получи нещо интересно. Но... Просто имаме и места в тази къща, които честно казвам не знае как да използвам. например първа е това място. Това е супер малка стая. Нито мога да направя стълбище. Всъщност защо да не мога? Не, не мога. Тук горе самото нещо е един блок широко. Така че м -м, това е изключено. Не може да направим стълбище там. И, например, такива малки неща трябва да бъдат разрешени. Къде преморно да имаме стълбище? Добре, това тук е една стена, която честно казвам може да разбием и тук да направим второто стълбище, преморно е така. Нека откъртим всъщност тази стена и да видим какво ще се получи тук. Ще направим ето така. И имам ли стъпала в себе си? О да, имам. Имам цял стак стъпала. Колко добре. Тук ще направим преморно без това стълбище. ще те сложим ето тези блоковици, ето там. И вече имаме врата. И това тук, например, ето тази част, е перфектната локация за едно стълбче. Тук, понеже няма кейжа ще сложа брикове временно. И не знам защо се помисли, че това нещо ще е симетрично спрямо останалите неща, но не. Ако направя всъщност, ето така, може ли да го направим симетрично? Хтоинг? Оп, да, вече е симетрично. И тук имаме идеално. И тук може да направим идеално стълбите всъщност. Направим едни извити стълби, ето така. Ако се взема слабовете, може да започнем нещо още сега. А, как се правиха всъщност увитите стълби? М -м, мисля, че бяха по малко по-различен начин. Нещо от сорта. Не съм сигурен. Да, нещо от сорта ще направим. Тук ще има едно красавно извито стълбище нагоре което ще ни изкара на горния етаж. Предполагам, че цялата къща ще бъде един огромен лабиринт, но един красив лабиринт с много цветове. Общо взето като къща на Hello Neighbor от <съща> играта. Опа. Това не трябва да става. И между другото, това е лошото нещо на това да работиш с такива блокове, които имат гравитация. Еще те падат. И трябва да сме много внимателни кое, как, къде и защо чупим. Защото се чуват подобни лоши неща. И тук ти избяга един бок, нали? Видях го, че си на напред самия слаб. Нека сложим това. Тази е дъска. Това е дърво е там. И да си наслагаме болщата обратно. За целта обаче трябва да се кача по някакъв начин, нали? Ще трябва да направя някакъв бърз път, за <съща> да се кача тук нагоре. Ще сложа малко слабо, слабовец така временно. Които после ще махнем, евентуално. Примерно е така. И нямаме. Ето път, който сте първи, ще бъде оправен спокойно. Може би тази стена ще изнеса един блок навън или ще направим нещо подобно. Кой знае. Но тук кашата става още по-голяма нагоре. Повярнете колко високо е всичко и колко тясно. Но са, аз мисля, че. Ще те използваме пълноценно, примерно без този долния и по-долния етаж, но до да там. И често казвам защо пък ни е чак така голяма къща. Може да изглежда масивна, но нямаме нужда да е чак толкова масивна отвътре, нали? Може да използваме ето този етаж, долния, по-долния, имаме достатъчно място. Дори и тук виждам как може да направим още един етаж на това нещо и между другото е добра идея да осветим за това нека се смъкне тук надолу и е да направим някакво бързи торче защото не искам леклипери които да правят дупки в самата къща и без това ми е достатъчно трудно да се ориентирам и е нещо друго което трябва да направим е да добавим малко прозорци на самата къща така че къде ще прозорците? ммм не виждам прозорци бях се подготвил много прозорци Девет! <съкъл> <съл> Добре, тук има малко колец и между другото имаме черен теракот, който след малко ще ви покаже колко интересно изглежда всъщност и имам някои идеи как може да го използваме, нека направим малко торчола. 32, 32 торча би трябвало да са предостатъчни към момента, Ам... да, нека оставим 32 торча, искам да има малко горело в печките, тук не трябваше ли да има торч, би трябвало да има торч, хм, интересно. Но пък е за това място тук, се чуди дали не може да го направим едно цяло и примерно да го разделим някъде по средата, тъй като това не е точно идеалната среда. Не, това ще стане много трудно. Това, това не звучи като добра идея, това ще стане адски трудно. Просто няма начин как да го направим точно. Тук, например, ще дойде една врата за самата тераса, тук ще има още една врата. Тук има кейжа дърво, което липсва. Той трябва да сложим един торч защото усещам, че там ще се спауне Леклипер. Всъщност, как проверяхме лайт левела и кой левел спаунваше мобове? Ха, тук има лайт левел нова? What? Хм, hmm. интересно. Добре, нека да спавим малко торче в ъглите тук, за да нямаме неприятни изненади от леклипери и други такива работи. Между другото, те тераски тук, много, много ми харесват как се получиха Ле, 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 Това тук ще стане много клъч Ох Ух <laughs> Успях се справя с този леклепер. Затова слагайте торчове в къщите си деца За да нямате подобни изяви от леклепери, Но Ммм Нека довършим ето този пот тук Да видим дали може да Си Извоюваме дали може да си извоюваме полезно пространство от този етаж. Имаме Лендер Перли, естествено че имаме. Ще хвърлим нас тук, ще сложим малко торчове. И между другото, това, което го правя в момента, да слагам тези блокове, те са времени блокове, спокойно за това. Си позволявам от време на време да слагам стоун, от време на време стоун брик. Това са блокове, които евентуално ще бъдат реплейснати. И идеята ми е рано или късно да направя дизайни с вълна, с тези нови трекотни блокове и понеже те изглеждат кофти на самия таван. Всъщност, защо пък да изглеждат кофти? Изглеждат малко фенси. Се мислях да или да сложа кварц слабове, или да сложа трапдорове. И двете неща са в вариант, но честно казвам, това не изглежда зле за таван. Изглежда интересно, но пак тъмния таван е малко мех. Кой знае? Когато дойдем до самите тавани, тогава ще измислям какво ще ползваме за тях. Защото в момента имаме толкова много защото в момента имаме толкова много други неща, които трябва да вършим например пода. Пода в момента ми е приоритетът, тъй той има изключително голяма важност. А, от Stone, минаваме на Stone Brick и сега на Cobblestone. Прекрасно, а! Тук ще се получи едно наистина красиво под. на наистина красива плоча. А, уу, тук всъщност е интересно... Какво може да направим тук? Ме е интересно. Нека сложим малко повече допълнителни торчове. тук може да направим някакво слизане за самата тераса и тук да направим ето така. Това смятам, че е добре. Нека видим. Направим ето така. Штоинг, штоинг. И... Да, това изглежда добре. Тук ще сложим примерно стъпалца. Ще продължим стените по някакъв начин и тук може да сложим някаква стена или нещо. Кой знае. А, но. Тук ми се струва, че дори може да сложим още един полезен етаж. Въпреки, че е малко трудно. Малко трудно заради ето, тези неща. Мисля, че ето тук горе вече трябва да затворим самите етажи и тук да направим самата стълба за тази кула, която между другото е бая висока. И ако направя ето така, би трябвало да мога да се изтренам до нея. Да, мога. Ой! забрах, че я затворих мамка му. Понеже вечер тези неща се установяват по трудния начин. Но тя е тук вече става доста лошо. В смисъл тази кула тук е доста тясна. И не виждам честно казвам за какво може да използваме. Освен за някакво стълбище. И то до някъде. Защото примерно тук ще трябва да продължим с дървена стълба. И защото тук нещата стават малко сложни. И не се натискам да ги правя още от сега, тъй като може да разширим това пространство. Видях този приятел къде е. Ела тука. Тойнк! Той го препърнах, нали? Дейм! <laughs> one shot one scamast. Това е моя лък. Това е моят невероятен скамазен лък. И къде беше он е леклипер? Къде е той? Да го скамазя тежко. Ето го. Штоинг! Ти беше запален приятел и тук ще се изпари. Чудесно. <laughs> Между другото, видях, че тук са нападали малко блокове, да. Когато слагах я там блокове, от време на време падаха и такива конкретчета. От време на време падаха и такива блоковици. И изобщо, може би, ако разчистим малко този етаж, той ще е висок, колко 5 блока. 5 блока са предостатъчни, честно казвам. Когато добавим малко детайли тук отвътре, това място ще стане прекрасно. <laughs> Просто нямам търпение. Но какво си мисля да направим нещо тук? Може да дигнем самото ниво, една идея и ако махнем този белия скамас там, може да направим нещо като повдигнат етаж. По този начин ще имаме малко повече място и отдолу. Нека ми всъщност как ще изглежда това. Ще опитам да вдигна самото нещо с един блок и примерно ето тук още един. Не съм сигурен дали това е начинът по който трябва да направим дали това е най-добрия начин. Но... Хм, mm. mm. Не изглежда зле. Тук, например, го виждам това място като спалня. Тук може да сложим едно легло. Грамадно легло. И ще затворим тези неща тук отстрани И ще стане интересно. И защото има хиляда неща, които може да направим тук. И ако се чуете какви са тези стълбове, това си опитам да направя нещо като грамотвори. Само, че не се получиха точно както исках. И всъщност, Майко мио, трябва да падам, това не беше никак добре. <laughs> тук може да използваме тези фенсове за, за крепителни точки и тук да пуснем някакви въжета към по-горната част на къщата. Но за това ще ми трябва Кобоеп. А за да направим Кобоеп ни трябват левели... Mm -hmm. Това ще бъде интересно. Но, общо взето, така ще изглежда къщата отпред, естествено ще добавим прозорци и всички тези работи, за момента това е голата фасада на самата сграда. Но... Искам да ви покажа нещо на спаун и имам само 7 ракети. Тома ще се заредим от Пак Марта и ще проверим дали имаме продажби. Понеже това не ми харесва тук, как е наслагано всичко с този Cobalt Stone. Вярно има някакъв патърн, но той е прекалено на често и този карпет е бла, отвратителен. И си мислях защо пък да не направим нещо с новите тракота блокове. И започнах да правя ето този паттерн. И както виждате, той е леко разместен. Както виждате тук, на всеки това кръга, между тях има един. И така продължава нашия патърн. И се чудех дали да не направя целия площад в именно такива тракота блокове. Искам да чуя вашето мнение в коментарите. Какво мислите за това? Защото ако го направим, има нещо друго, за което трябва да се тревожим. Мхм, mm -hmm. тук отдолу имаме карпет, така да е, под самите карпети имаме glowstone, който светя самия площад, ако махнем този левел, това ниво, няма да имаме това, и тук между другото, това е една скамазна идея, това мисля, че е маджента бетон с маджента клей, препечен, така да е и изглежда интересно, мхм, mm -hmm. лилал килимче, <laughs> с някакъв дизайн сега, нека дойдем тук до пак мартовицата, която между другото все още трябва да оправим. Трябва да си внесем най-после самия шулкър. Но това от че искам много пистани. Пистани, които в момента нямам. Уху. Трябва да го качим обратно ето там горе и изобщо <съпален> с е пален с тези шулкъри. Трябва да измислим какво ще правим с тях. Нека не забравим, че всъщност имаме и шулкъри в които ни чакат. И ако Извини ме, врата. Хм. Реших да. Ах. мразя тези крила и особено когато тръгна се катеря на такива стълби, винаги падам надолу. Това е голям скамас. И. Нека си хчиме с тук до главния офис, за да видим дали имаме някакви продажби. Предполагам. Не. Мамка му нямам никакви продажби. <laughs> Трябва да вземем малко ракети, нека се вземем примерно не така два стака. Или нека се вземем един стак по три, един стак по едно. Естествено тук ще наместим всички неща. Имаме Duration 2 и Duration 3 ракети. Нека наместим малко работите за продажба. Ето така. И това са нещата, които ще взема тук. Имаме нещо, което сме забравили нещо ценно. Не, нямаме. О, между другото, тук ще забелязах, панелите са променени. А? Банерите имат някаква променена текстура. Това ново ли е? What? Изглежда интересно, изглежда фенси, добавя малко повече детайл. Но да и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Лепакт. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона, Mm -hmm. Знаете колко много им помага това. Също така не забравяйте да се абонирате и очаквам вашия фидбек за площада, който се намираете ето тук зад мен. Искам да чуя вашите идеи какво мога да променя по къщата си. Всъщност нека да отидем там. Штойнк! Това е Power Tier ракета, нали? Аха, доста дълго ме буства. Окей, с две ракети стигам до дома. Това е интересно. Но очаквам вашия фидбек за къщата ми. Какво мога да променя по самата къща какво не ви харесва, какво ви харесва, дали ви харесва като цяло. Искам да чуя вашето мнение долу в коментарите. Също така, ще ми помогнете изключително много, ако натиснете този лайк like бутон в момента. Даже не го натискайте, преплескайте го, запалете го. Също така не забравяйте да се абонирате, между другото. Ага, subscribe. Ами господа, това ще бъде всичко за днес. Тежко се е блъсна в къщата си. Но, това ще бъде всичко за днес. До следващия път. Чао!